Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 26 април. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Преди седмици 46-годишна жителка на Пловдивско село потърсила помощ от служителите на отдел икономическа полиция. Жената разказала как е станала жертва на измамна схема, придружена с принуда и в продължителен период от време. Всичко започнало с търсене на решение за затрудненото си финансово положение в края на декември 2023 година, когато тя попаднала на обява в интернет сайт с предложение за уреждане на бърз кредит. Срещу посочен телефонен номер през мобилно приложение фигурирали имена на мъж, с когото се свързала, за да обсъдят възможността да получи 100 000 лева. След като се договорили за комисионната, той изпратил клиентката си в офиси на няколко различни банки, за да кандидатства за кредит. Веднага след одобрението й обаче последвали заплахи и психологически натиск. Потърпевшата била принудена да предаде изтеглените пари на непознати, дошли пред съответния офис от името на извършителя. Междувременно той поискал и по-висок процент за услугите си. В един момент се оказало, че от порочния кръг да тегли нов кредит, за да покрие стар, на жената била причинена имотна вреда в размер на 173 000 лева. В хода на работата по образуваното досъдебно производство под наблюдение на окръжна прокуратура Пловдив били предприети множество оперативни и издирвателни действия, които да изяснят цялата фактология, както и самоличността на извършителите на престъплението. При спецакция във вторник на територията на столицата са претърсени офис, два частни адреса и автомобил, иззети са пари, документи, печати на кредитна институция и други веществени доказателства с отношение по делото. С полицейски заповеди за едно денонощие са задържани двама мъже на 27 и 31 години и 30 годишна жена. Стотици хиляди рози разцъфтяха и тази пролет в разделителните ивици на много от пловдивските булеварди. С красотата си цветята радват и пловдивчани, и гостите на града, преминаващи по булевард България, 6 септември, цар Борис III Обединител, княгиня Мария Луиза, Санкт Петербург, Никола Вапцаров, Найчо Цанов, Карловско шосе и други пътни участъци. Само през последния сезон сме засадили над 5000 нови храста рози. Съдим ги на места с работещи поливни системи, каза директорът на градини и паркове Антон Георгиев. Отнес се монтират висящите кошници по електрическите стълбове в централната пешеходна зона. Изнасят се и спираловидните саксии на емблематични места. Над 100 000 стръка каскадна петуния и мушкато са засадени в тях. До Великден се очаква да бъдат поставени всичките 128 кошници и 28 саксии. Много от градските фонтани и чешми също вече работят. От община Пловдив напомнят, че е възстановено музикално светлинното шоу на пеещите фонтани, което започва всяка вечер в 21.30 часа в дните от вторник до неделя. Ново изследване на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие за социално-емоционалните умения на 15-годишните отново показва тревожни резултати за българската образователна система. Българските 15-годишни ученици употребяват повече цигари и алкохол от връстниците си от други държави, често не закусват, закъсняват за училище и имат по-ниски очаквания за бъдещето си. Това са част от изводите от доклада за Организацията за икономическо сътрудничество и развитие социално-емоционални умения за по-добър живот, представен в петък в София. Изследването е проведено в 16 държави по света. Новият доклад идва 4 месеца, след като в края на декември бяха публикувани данните от PISA 2022, според които половината от българските ученици нямат умения като аналитично и критическо мислене, правене на логически взаимовръзки, четене с разбиране, осмислене на събития, аргументиране, решаване на ежедневни проблеми. На улица Крайна 12, където доскоро имаше само един контейнер, съдовете за смет са вече 10. Допълнителни бройки са поставени на няколко точки на улица Ландос. С това стартира подмяната на стари и негодни контейнери и увеличаването на броя им на местата, където е необходимо в район Източен. Продължаваме и другата седмица. Предвидили сме поне 100 допълнителни контейнера за района. Надяваме се те да бъдат използвани по предназначение, коментира директорът на чистота инженер Десислава Георгиева.
Тя напомни, че като една от основните причини за замърсяването на квартал Столипиново, жителите са посочвали липсата на достатъчно съдове за смет и се надява с новите доставки проблемът до голяма степен да бъде решен. Нови контейнери се поставят и в другите пловдивски райони. Планираната операция за противодействие на престъпления против индустриалната собственост е проведена от служители на отдел икономическа полиция в сряда. В обекти, стопанисвани от еднолично дружество на територията на Пловдив и Асеновград, производствен цех с склад и 4 магазина, общо са открити и конфискувани 1200 комплекта с аксесуари за автомобили, обозначени с лого на известна търговска марка, без съгласие на притежателя на патентното право. С полицейска заповед за срок до 24 часа е задържан управителят на фирмата, образувано до съдебно производство. Днес лъжичката история ни изпраща архитект Олег Каразапрянов. Той ни си изпраща факсимилие от статия на Христо Ботев, която се казва дословно, цитираме, само един малък отказ. Кажете ни, виждате ли вие край на българските страдания? В Турция ни мъчиха и правеха едно време като скотове, а днес душат всяко едно стремление към човечески живот. В Румъния ни преследваха и продаваха на турците, а днес още по-голяма енергия, с още по-голяма енергия ни лъжат, експлоатират, убират и отнемат всяко едно средство за съществувание. Сърбия ни е лъгала със своят патриотизъм в продължение на всичкото свое съществувание и още дълго време ще да ни лъже и ще да ни полузва с силите, с доверието и с глупостта на нашите неразбрани патриоти. А Русия, тя мнима защитница на славянството, тя употребява още по-радикални средства, за да изтрие от лицето на земята българските колонии. Чакат ни нови избори. Кой ще управлява реално до тогава, а и след това? Наши алпинисти на път за Тибет са се срещнали с будисткия мъдрец Джетсун Джампел Ганвак Бензин, който на въпроса какво чака България бил казал: първо ще ви управлява пудел, след това свиня, накрая маймуна. А сега де? За един час рано сутринта на 27 април, събота, от 5.30 до 6.30 ще бъде спряно движението и в двете посоки по улица Найчо Цанов, в отсечката между булевард Христо Ботев и надлез Родопи. За това предупредиха от Общинското предприятие Организация и контрол на транспорта. Временното ограничение се налага, за да се гарантира безопасността на гражданите, тъй като през посочения период ще се извършват монтажни дейности. Автобусите по линии 9, 10 и 36 ще са с променени маршрути на 27 април събота за времето от 17 до 22 часа, съобщиха от Общинското предприятие Организация и контрол на транспорта. Това става по искане на областната дирекция на МВР да се спре движението на масовия автобусен градски транспорт по булевард Източен от кръстовището с булевард Княгиня Мария Луиза до това с булевард Санкт Петербург. Причината е футболният матч Ботев Славия, който ще се играе на стадион Христо Ботев. Повече за промените може да научите от сайта ни potv.eu. Музейна галерия Димитър Георгиев Пловдив отново предоставя залите си за деца и подрастващи с представяне на сборник с стихове на Бойка Иванова. Това ще се случи на 27 април в 11 часа. Младата поетеса Бойка ще чете своите стихове заедно с децата и младежите от община Брезово. Сборникът включва 28 стихотворения и място за илюстрации, които всеки от участниците ще нарисува сам. Срещата е организирана от община Брезово, а сборникът е издаден от местна комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетните и непълнолетните с цел успешна превенция. Бойка Иванова е на 18 години и започва да пише стихове от детска възраст. Има издадени вече 2 стихосбирки с благотворителна цел, вяра в доброто и ласки в думи. От 16 годишна е асистент на майка си, която е с множествена склероза. Мечтата е да завърши медицина. Бойка Иванова е носител на награди от национални конкурси за поезия.